Така, искам да направя един запис на тема салса. Комбинацията днеска се казва Марсилия. Basic. Раз, два, три, 5, 6, 7. Хванал съм само дясната ръка на дамата с моята лява ръка. Комбинацията почва последния начин. Стъпка назад за кавалера. Придърпване на дамата. Раз, два, три. Дамата минава покрай нас и зад нас. А кавалера тялото му се обръща на 45 градуса спрямо първоначалната позиция. 5, 6, 7. Хванал съм нейната дясна ръка и искам нейната лява ръка с моята дясна ръка. От тук. Значи, раз, два, три. Тя минава покрай мен. 5, 6, 7. Тя в момента е зад мен. Хващам нейната лява ръка с моята дясна ръка. Хващайки я, правя следното нещо. Стъпка назад. Раз, два. И нейната лява ръка минава над главата ми. 3. И от тук правя inside change. 5. Не правя inside change, а правя inside turn. Т.е. завъртаме към мен. 5, 6, 7. Така че моята лява ръка е зад гърба й, а моята дясна ръка е опънала на нейната лява ръка и опъната напред. Дамските ръце стоят ето по този начин. Нейната лява ръка е опъната напред, нейната дясна ръка зад гърба й държи моята лява ръка. От тук правя един коридор. Раз, два, три. И започвам да въртя outside посока. 5, 6, 7. Дамата е вече там. От тук. Раз, два, три. Въртене в обратна посока. 5, 6, 7. Тоест, както са моите ръце, така, аз правя един коридор. Закарвам дамата до там. След което правя стъпка назад. Придръпвам я и я докарвам отново тук. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Правя коридор. 5, 6, 7. Стъпката назад. 5, 6, 7. Върти един път inside, един път outside. От тук правя 3 стъпки на място. Раз, два, три. Пускам нейната лява ръка. И от тук дамата прави 3 стъпки и на третата се завърта в outside посока. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Това е комбинацията Марсилия. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7. Искам нейната лява ръка. Завъртам. Раз, два, три, 5, 6, 7. Тук дърпам. 5, 6, 7. 3 стъпки. 5, 6, 7. Да пробваме с музика. Con mi ritmo y con mi clave continuaremos a bailar salsa y con los
contigo